Скъпи колеги, бързо наближава Балкански ендоваскуларен курс БЕК. Поредното издание ще бъде, меко казано, впечатляващо от гледна точка на съдържание, научно и клинични случаи на живо. Очакваме участници от повече от 25 страни от целия свят и лектори от 3 континента. Надявам се да бъдете активни. Все още има, така да кажем, слотове, т.е. празни места за участие в двете сесии, които са предназначени за собствен опит и също така специална сесия за компликации по време на ендоваскуларни процедури. Традиционно от главата до краката интервенции ендоваскуларни, минимално инвазивни. Акцентите са тази година интервенционално лечение на мозъчен инсулт, традиционно модерно лечение на аорта, традиционно модерно лечение на критично стеснени каротидни стенози. Очакваме също така и много активно участие от колегите от околните страни. Надявам се наистина, че ще се получи една изключителна, бих казал, приятелска сбирка на съмишленици. Така че имайте го в предвид. 30 септември събота, 1 октомври неделя, хотел Хилтън София. Заповядайте, очакваме ви.